Ти какво би направил с всички тези стари продукти? Изсъхнал хляб, доста умекнал домат, царевица, която трябва да изхвърля утре, чушка, която е половината годна за употреба, половин глава лук и малко кашкавал. Би ги изхвърлял, нали? Но сега ще видиш какво ще направя аз. Първата стъпка е изрязването на стария хляб във формата на кръгчета. Настъргвам и умекналия домат. От него правя доматен сос, който вкусявам с малко сол. След това премахвам развалената част от чушката и нарязвам останалата на ситни купчета. Нарязвам и половината глава лук. Настъргвам си кашкавала. Намазвам тънък слой доматен сос върху филийките. Нареждам отгоре чушките, царевицата, лука и най-отгоре поръсвам с кашкавал. Слагам мини пиците да се пекат в ерфрайера на 200 градуса за 15 минути. През това време с останалата чушка и царевица ще направя лека салатка, която вкусявам с малко зехтин и сол. А отгоре поръсвам с останалия кашкавал. Никой не обича сухата коричка на пицата, нали? Затова ще направя сос с майонеза и доматения сос от омекналия домат. Изваждам вече готовите пици от ерфрайера. Погледнете само какъв загар. А вие щяхте да изхвърлите всичко това. Това са моите пици от стар хляб. Не всяка история трябва да завършва в кофата. Дай втори шанс на храната и тя ще ти се отблагодари.